Хоу-хоу-хоу, разбрах, че грания получи апдейт, в който има елхичка, има и Коледна шапчица и сега ще трябва да сложим един подарък по телхата. Все пак аз съм дядо Коледа и трябва да й подаря нещо от сърце просто. Ще играем на нормал, ще махнем Nightmare, защото не е толкова интересно и не мисля, че нещо друго искам да пускам, така че просто не иска да отидем да й подарим нещо по телхата. При да продължим, искам да кажа, че в ZombieG в момента има невероятни коледни намаления, така че в последното ще има линк, ако нещо се харесате, може се вземете. Значи това е твоята къща, баба. Нека разгледаме. В момента не знам как сме влезе през някакъв комин, няма да питам някакви въпроси, но къде е твоята елхичка, защото знам, че си някъде в мазето или дали е излязла. Интересно, защото най-че вратата е отворена, така че може да направя нещо опаля. В банята какво имаш тук? Месо, нещо? Нищо няма! Вау, за нас нищо! Една батерия, добре, това ми харесва, някакви други предмети. О, чай, тук забрах, че издавам звуци. Как? Извини, какво за бога стана с тази? Аз съм малко бърка, някак си просто фръкнах. Да започнем всичко отново. Ай сега видим, пуснахме нов сейф, защото... Какво има тук ключа за колата? Добре, това е хубаво, ще сме на път, тук нямаш нищо. Някак се бъгнахме точно заради това, реших да рестартирам. Дали ще излезеш, защото отвори вратата, обаче нещо не те виждам. Така че ти искаш да останеш там, но аз трябва да отида за да отворя колата, за съжаление. Ще минем отзад, те не изикахме там, бутнахме някакви кашони, изкърцахме кури, направихме. Така че отидем да отворим колата и след това, към края на играта, вече преди да излезем някъде, ще те изикаме. За да ти дадем подаръка по телхата и тогава ще видим какво ще ти подарим, защото може да е пушка, може да е някой патрон в лицето. Примерно, тук какво има добре, уепънки и сега това как да го метнеш, се опитвам да го метна. Ето там. Да, това се получи всъщност. Я да им го закри под този звяр. Мали и мали, то няма половината част де обаче къде. Я е тук отворим да им какво ще намерим. Нищо! Окей, благодаря ти. За мое съжаление, съборих задния калник на колата и ти дойде. Имаш хубава колена шапка, така че малко ще си с тебе, ако си свободна, нали знаеш? Може ми звъниш по някой телефон, защото аз съм дело коле. Само не пускай капан. Окей, пусна капан. И в момента слизаш. Какво прави тя? Аз не мога да разбера. Ако мога да мина зад нея и по някакъв начин този капан там, който не го виждам поради някаква причина, да го избегна ще е хубаво. Не знам дали искам да го поръча, защото ако не убиеш, ще започна да куцаме и ще е много гадно, и ще е противно и много тегаво. Обаче, ако тя трябва да се маха всеки момент, ако те видя, да, поверете. Чао, заминай си с твоята корена шапка. Само зови, айде готова си. Дядо Коледа може да си гледа свободно, ти си баба Грани Коледа. Да пораме отново да я приспим в саната, защото за нас ще е хубаво. Това значи пусни го, така и издаде звук. Ни тук му и със скрим, чакай това го затвори. Не мога да затворя, не знам някак спорно да затворя, така чакаме. Само трябва да видя и тук да минаеш. Вече си долу, видяхта, замина. Добре, там ся. Само трябва да затворя, да барикадирам, да го натисна това, да си взема. Ако мога, ако не ми се бъгва мишката, weapon key и ти ще заспиш след няколко секунди. А, ти си го пусна на хубаво място, скъпам, добре. Даже чукай тук, о, боже мой, това е много лесно, чай. Добре, моля се, кача по 10, бе, толкова е трудно. Грания няма за една минута, заспивай, моя красавица. Айде сега, оръжието и за нас, тук го изпълваме това, арбалетчето и го слагаме и ще вземем, какво ще вземем там? Отверка, защото те, за сега в момента е най-лесно. Отверчици, а тъй падна и ти, това го мятам и не трябва в момента. Оръжието най-вероятно няма го изпълня толкова много, поне ще се опитам, без да я приспивам или някакви неща, освен самата, тя не се бори. Дядо Коледа не иска да я наранява бабата, дядо Коледа иска просто да я види какво прави, какво е това. Си е включ... О, не ще го изпълня тук, благодаря ти. По никакъв начин не искам да я наранявам, освен ако стигнем до елхата, до края на играта и тогава, като вземем пушката, поне ще се опитам да... Даже... О, майко! Тя се спъна точно зад нас. Отделих около 1-2 секунди само да гледам този ключ как го метнах напред, ама защото не го метнах напред, някак си го метнах назад, като се бяга силно напред. И тя след това се спъна зад нас и просто на уби, което е много странно. Оф, сега и тая врата, и ще почнем да куцаме, ни вече куцаме, де обаче пускаме вазата е там, дано да проработи това, защото понякога не успявам го направя. Сега опитам се да влезе, отваря, ни затваряме, отваряме, затваряме и сме готови и може да отидем да изтърсим всичко друго, което искаме. Много части за колата има, което до някъде не ми харесва. Аз искам да намеря всъщност части за пушката. И тук може да има една... Не, добре. Охо, ето го и новото ремоут контрол, който ще го изпълваме да видим какво ще ни се падне от тази стена. То най-вероятно всъщност спрея. Той не я нарнява по никакъв начин, само я кара за някакво природно време, майче да не вижда като цяло.
О, не, съборих едната ваза. Вземи го. Добре, се махаме тук, защото тя ще дой. О, тя ще дой тук и ние ще мога го използваме. О, супер. Бавничко, бавничко. Използваме, отваряме и тук, а тук винаги е спрея. Окей, това ми харесва. Значи сега, ела тук да видим как работи то спрей, защото до сега не съм го тествал. Някъде да чувам да вървиш. Къде си ти? Охо, ето ти, айде, ела тук, нали да видя. Айде, всъщност, а музиката се чува само като сме на Nightmare. Добре, сега видим. Така, сега колко време ще поработи това? Искам само да го тествам. Добре, в момента не навиждал. Това е интересно. Колко време обаче ще поработи? О! А, тя само чува скръцането, значи не може да ни удари по никакъв начин. Сега, например, ако скръцнем, ето. А да, ето тук, тя ще дойде. Обаче очите са и затворени и не вижда по никакъв начин. Само не си ги отваря, защото в момента ще наубиеш много лесно. И колко време ги държи затворени? Отвори ги. Добре, айде, ето още малко. Това ще го метим. Не е толкова интересно. Йохата му да я събаряме. Сега не ми се занимава в момента да събарям пушката. Тя съм всичко, обаче трябва да намерим още неща. О, ето е първата част от пушката в тази малка къшка. Нека да я сложим. Ето тук може да има още една, надявам се, защото другите китера се падат, аз не съм проверил доста места да се пак. И тук е специалният ключ, добре, добре, о, това падна и това не е хубаво. Айде, о, махай се, гледай каква хубава брада е, няма тъй, къде си ти, къде отиваш, а ти отиваш долу, аз искам да отида там, добре, сега мога да метна също да направя, ето така. Чай, това издаде звук, пада на масата и издаде звук. Обаче тя ще дойде тук, са някъде върви. Ти бъгна ли са? Чай, какво? Защо се чува, че се едно... Оп, добре, видяме. Оп, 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 внимателно. Някъв... По някакъв начин се беше бъгнала много за малко. Ох, майко, то скапана. Чай, тук е много капани. Оп. Окей, сериозно няма... Добре, това просто е базик с... О, майко, с моят труд. Айде, слагаме частта. Взимаме този ключ, който би трябвало да е точно тук. Сега пускаме го отново. Добре, издая звук. Скриваме се тук и отново чакаме тя отива самата. Ето я и нея, чуваме как идва. Много бавно. Хайде забързай, защото дядо Коледа трябва побърза малко да ти даде подаръка. Вътре в момента затваряме барика. Не. Няма да го коментираме това. Няма да го коментираме това. О, не, сериозно ли го? Не, съборил го това. Добре, сега трябва да тим горе. Също, оф, тук е скърца. Не, не ми хареса колко звук си издаваме сега. Тук нищо не мога да направим, между другото е това мое го щупи го, моля се. Добре, благодаря ти. Сега тук му и със крим. Имаме специалния ключ. О, за малко е тая врата на блокира и да се да загубим още живот. Тя може да мятам. Ето тук, сега това искам го активирам или да падна, също ще падна с него, понеже самия ключ е в мазето. Ето го и ключа, взяваме го сега, как да я извикаме, как да я избазикаме. Събаряме го и това и ще минем по малко. Това не изда... То пада на криво, не изда... Добре, добре, чакай, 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 го пускаме тук. Използваме този малък момент, който имаме да минем. Да, да минем през това. О, тук е стало капан фиеста, вижте колко капан има и сега няма момент от тук. Уф, ще трябва, чай тя в момента, колко нас ли е бърза, не мога да сетя. Бързо, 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 бързо. Тя в момента нагони, затвори тая врата, затвори вратата, добре, в момента сме окей, в момента сме окей, само тук се скри. О, да, готови сме, добре, значи е бърза, колкото нас, даже може да е малко бързо, аз не съм сигурен. А ето е ня, о, добре, че в момента не мога да види, сега отваряме тая врата. Слагаме го тъй, тъй. А, не мисля, че ме какво търсим, просто трябва да издадем звукето. Тук. Айде, лай тук. Саунта видео е тук и се пускам. Саунта видео и се пускам. Съм буквално на ръба. И пускам се. Сега трябва да взем арбалетчето. Не, всъщност, да, арбалетчето трябва да взем. Ей, това. И тя. О, тя идва. О, тя е много ядосан. Като миналия път и това го събаряме. Тя ще дойде някъде ето тук. О, добре, в момента нагони. Сега. Ще разбирам дали сме бързи колкото нея. Или сме малко по-бързи. Май сме. О! То скапан за малко да стъпи от него. Май сме малко по-бързи от нея. Отиваме при господин Пак да го затворим с месото. О, майко, той кафе гайм. Въобще не искам да го виждам какво прави. Ето така трябва да е... Добре, майче. Добре, затвори го ся. Тя дали го е чула това? Какво прави? Скри се. Добре, чула го е. Отива при господин Пак, сериозно ли? Отиди горе, отиди. Какво става с тебе? Нещо. Заседна на вратата, госпожо. Не работя точно по този начин вратите, обаче какво... Не ми кажа, че в момента е бъгната и ще трябва да бягам от нея. О, боже мой. Седи ето тук на тази врата от около 23 секунди вече и не е спрява да го прави това и буквално трябва да изляза. Възможно да се загубя един ден или да избягам от нея. Добре, само трябва да гледам напред. Само трябва да гледам напред. Ту, бяг, бяг, бяг. Няма стрелечката, че няма... О, тя тук има капан, нали? Тя тук има капан. Добре, затвори. Внимавай, малко те. Чай, тя бъгната ли?
А, не е бъгната, добре, не е бъгната. Чай сега, ако трябва да намерят, ти го мятам, защото ми трябва. Тая батерия ще я взимем, ще я сложим. Не знам дали ще я взимем през с колата по-точно, да, ама все пак да ги направим двете неща, ако е възможно. Еди, батерията беше тук и имаше една част за пушката някъде, където не мога да се така беше точно. Ей, този чук ще ни трябва много, тъй че това, ако мога го съборим, не мога да съборя по никакъв начин. Добре, да. О, в момента падна. Как падна? Трябва да видя, че минаваш и отиваш в мазе. Трябва да те видя, че отиваш. Добре, видях да тече. Ай, бягаме сега. Бързо, един голям спринт удремей сега. О, не, това го забрах. Кава да е голяма работа. Ние без това трябва да чупим дъските. Сега малко ще и зад нас и тъй. Добре, чупим дъските. Една, две. Та се слагаме, та се атаковаме. Той го взимаме и се скриваме ето тук, защото там в оня гардероб или там, който е малко нещо е много кадно. Знам, че си не търпелива да разбереш какъв е подаръкът ти, но ти трябва да изчакаш. Само трябва да построим пушката и ява прилата и ще виж какво ще стане с теб. Трябва да се е махнала вече, нали? Добре, пуснал си капана. Тъй, тъй, може чупим камерата. Не знам дали това ще издаде някакъв звук, обаче трябва да с самата да скаш. Тото сега ще минавам по целия път клекнал. Ето е, не, о, тя му и навидима е, че чай, сега ще правим. Минаваме по дъската. Добре. За малко смисли, че не видяла. Нещо тук може да изкърца пода. Тъй, че това го чупим. Тя май го чутва. Не съм сигурен, ще се скрина всеки случай. Чукане не трябва толкова много, така че пускаме го тук долу. Оле, майко, къде ти? Айде, бам. Какво правиш тук? Чука е долу. Чука е долу. Чука издаде звук. Как? Как е възможно да... Как... Това... А? В момента защо се бъгва по такъв начин? Играта има някакви ненормални бъгове за... точно за Коледа, точно за мен, точно за дядо Коледа има такива нормални бъгове, защото в момента нагони, което е малко странно. Еми ще трябва да играем по нейната игра. Пускаме се долу и... Какво мога да взема? Какво мога да се възползвам тук, като съм тук? А, ето едната част забрах, ето тук беше. Още една част от пушката и остава още една, която е малката. Обаче, къде мога да я срещнем нещо? Тя от тези малките. Тук е кода, което сега може да го сложим, защото аз не знам къде е тя. Еми ще се опитаме. Тя отвори вратата. Добре, това го таковаме. Това ни трябва. Затваряме тук, защото затвори, затвори, затвори. Добре. Мечето и Winch Handle. Явим тук горе, защото може да има още импринт, да не го виждам, да се огледам всеки случай. Добре, няма нищо. Значи трябва да отидем отвън на кладенеца и да го въртим там, да ни кожа не западне. Напана и ра, айде сега го соем да го въртим и кожа не западне. Взлагайте се в коментарите. Идва, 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 какво ще е то? Част от колата, да, то беше ясно, нещо голямо трябва да... Или динат, о, ничай в кухнята не сме проверяли, така че трябва да я сложим в сауната отново. Това го слагаме и знам, че ако не се лъжа, ето го гаечния ключ, който ни трябва. Едно, две, три, четири, пет... 6, Spark Plug, ключа за колата е тук, ами иначе това ще го изпуснем тук, ще се опитаме да затворим, аз не мога затваря, ясно, добре, влезе сега, затваряме, барикадираме, пускаме го това и тук не мисля, че имам нещо да взимам, така че просто отиваме, ако разби вратата, разби, ако не разби, живи здраве. Къде е тоска панова? Оф, как трябва? Сега опен да ще разби ли? Сега е нашия перфектен момент, да видим какво има в кухня, тук ще е едината. Да, как си знаех, тъй, в тези няма нищо най-вероятно. Тук, чакай, трема частта за пушката, къде ще е тя? Еми, ай на динята, диня, кой тя дал? И в динята ще се падне точно, ма, това не е. Аха, ето го за колата. О, майк, защо не я чувам? То няма никакви звуци, аз въобще не мога разбра, че се е спалнала даже. О, не, съборила е охата. Оф, тук съборих аз някакви още неща. Обаче поне ще сложим... Не сега как ще сложим подарък по тези охата. Поне сме готови да вземем с колата. Не, всъщност не сме готови. Оле, трябва да намерим падлоки. Добре, баба, още една малка сауничка. Много бързо, за една минута само трябва да слиш вътре. Минута и половина, някъде. Сега влез, стой вътре. Сега затваряме. Тук барикадираме, пускаме това, код направиш, направиш, приятна сауна, къде пропускам някакви предмети, тук е сейф ключа, тук е някакви други неща трябва да има, ама не мога да сетя. При паяка трябва нещо и още едно място се сетих и сега при малко обаче го забравих, както не ги. А, да, на тавана и тая малка стачка, къде изчупихме дъските и трябва да видим какво има тук. Който и от пушката. Добре, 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 дай ми още нещо. Е, няма нищо. Добре, пушката е готова и тя. Припака какво има, нали? Не я взееш, нали? Аз се бъгнеш по някакъв начин. Благодаря ти. Добре, дай ми какво има тук. Playhouse key, точно това ми трябваше. И значи при самата ето тук са къде това, че как се нарича, даже не знам как го кажа. Вземе ножичките внимателно, което тази дъска, защото толкова много път съм падал по тази дъска и съм си губил прогреса. И тук трябва да е втория gear или там как се нарича. Ай, бензин. То тук е всичко е супер.
Ай, го срежем, да го махнем, не знам дали по някакъв начин се е събудила, най-вероятно да го махнем това. Просто им позволи да върша, защото няма започва назад, само това го мятаме и него. Внимателно, внимателно, не знам дали... Тя е будна. Не, защо? Не бе, защо? Аз изпуснах... Последния ден. Това е противно, защото отново изпуснах през нея дупка, където е в сцената на долния етаж, една малка част. И тя не отиде там. Имаме всички неща, може сега и го е тук. Да видите, изпуснах и това червеното и тя някак просто не го видя. Не. Как го... Как? Аз минах отстрани, не би трябвало да издава шум. Добре, къде се? Тук какво тразим? Плейхауса. Това беше плейхауса. Добре, извика е тук горе, защото сега в момента не трябва тук горе. Оле майко, то скапан. Бутнах ли го? Не знам по някакъв начин го бутнах, просто махна се от пътя ни и зам. Ако бях влязал в него, това ще да е края. Тук имаш един гир, тъде когвил или как се наричат там, не знам, слагаме го и ще чакаме тук вътре, защото тя ще дойде точно е тук. Сега до стената. Добре, този път не издавал звук, но път издавах някак се звук. Ей са последните неща, внимателно. О, чай, това е на... Това е на долния етаж. Добре, ще вземем бензина, всеки ще го пренесем. Майко, значи опитах се да стана и просто играта... Дядо Коледа е разочарован. Дядо Коледа е много разочарован. Отново сме в играта, преиграх всичко наново. Стигнахме до същото място, сега този ключ го мятаме тук. И трябва да внимаваме много, защото бабата е точно тук. Последната част за пушката е в онази стая. Сега ще отидем да я вземем и ще й дадем подаръка, който някак си контролите ми се бъгват на максимум. Този път не знам какво става. Също така минимална батерия на камерата. Също така се изгубих гласа, защото отвиках колко пъти му говориш и някакви бъгове се чуха в играта. И колко много пъти ми влиза тая коса и брада в лице. Добре, бабо, виж сега, ще направим една схема и тук ще извикаме. Ето я дош, което също това не е много хубаво, защото аз как да се пусна. Айде, също си ли да навидиш? Айде, аз сега следвам, тук къде, аз знам какво ще направим. Ключа за паяка не съм го виждал никъде, не знам въобще къде, така че тук се пускаме, даже не знам тя какво прави в ме. Сериозно. Кажи, не, защо? Защо си такава? Какво става с тебе? Как въобще на следващите до нищото изнаш? Ам, не, не искам го следя повече. Бързо, че на камерата батерията ще пади, няйде става и какво всеки ден виждаме тази анимация. Толкова ми писнала тази анимация. Ден трети, да, много интересно. Частта е някъде тук. Аз не мога я видя. А, добре, че светих, майко, с тия. Заради това казвам, че играта е интерес. О, предметите интерес. Че какво, тя се е смя си едно спря да навижда. Заради това казвам, че предметите не трябва са толкова сиви, не трябва са някакви цветове да се сливат със самата земя, защото те не се виждат. Ако бъдат изпуснати, те просто не се виждат. Освен ако не светят по този начин, което също е трудно да се види. Но как да я правим самата пушка? Отиваме по телхата, която за наша радост е здрава и цяла. И ще й дадем подаръка. Един... Два, може няколко, така че сега направим някакъв звук тук. Айде, ела, ние се чакаме. По телхата имаш подаръка, бабо, ние сме... Ела тук. Опа, извинявай, 2 минути и 3 секунди. Майко, не ми се чака наистина толкова, но даже знам дали камерата на батерията ще издържи. Така че докато тялото все още е тук, ние ще дадем и другите 3 подаръка, понеже не ми се качва на другите етажи. Значи, втория подарък е специално от... И батерията ми падна, МКД. Както казах, втория подарък е също още един... Изстрелото още дали пренеш. Не, тя изчезна. Не, защо? Не мога да дам другите подаръци. Добре, чао, бабо, ще ви някой друг път. Също с третия подарък ще е да се опитаме да съборим самата елха. О, мале, това е забавно. Чакай, това е забавно. И аз се пробвам отново. Бам. Майко, тя се движи. Чай, може да закарам някакви други. Со, може да отим при паяка да е за... Не, малко трудно ще е. Елхата си още и тук. Дали може да застреляме? Не, вече не мога да движим. Защо? Еми добре, придвижихме някъде. Понеже бабата е няма, ние вече ще си тръгнем, оставихме заки подаръци, така че беше ми приятно, макар че трябваше няколко път да дойдем и изнерви доста с нейните гадни, противни бъгове, но ние си тръгваме, обикновено през куина трябва да се тръгнем, обаче моите елени ги няма. Празна къща, еми тръгваме си, ако мога да отключа. И нека да видим къде дали по някакъв ще се зарадва бабата или не. А тя е за шапката, оля майко, каква е хубава. Само казах, трябваше една хубава рокличка да я да. Те така бяла с червено, примерно. Край, но дали е края, защото те идва
с хубавата шапчица и ни плаши. И така, дядо Коледа остави подаръка на Грани, то не за тази година. Тя не беше много послушна, но самия подарък не беше толкова хубав и за нея. Благодаря, че гледахте това видео, не да ви харесало. Ако е така, не забравяйте едно харесване, ще бъде много благодарен и също така се абонирайте да станете Харибол. В Озон.бг може да сплатите кода HARIS 10% отстъпка и в описанието ще има два линка за тениски, за които също може да сплатите кода за 10% отстъпка. Както казах в началото на видеото, в момента в Озон.бг има невероятни коледни намаления. В описанието ще има линк, така че може да проверите, ако нещо ви хареса, може да се вземете. Благодаря, че гледахте, дъжде!